Трябва да напуснеш рай и да отидеш да живееш на земята като човек. За неопределено време. Тоест, но защо мога да правя грешката от последната мисия? Аз? Чуй се сам. Ти сама избра да пристъпиш законите им. Знаеш, че ние нямаме право да се намесваме в човешките съдби. Затова трябва да напуснеш рая. Не за ден, не за два, а за векове. От теб зависи. Уроците, които ще научиш, ще бъдат безценни. На земята няма нищо абсолютно. Ангелската ти природа ще ти напомня за себе си. Но винаги ще срещаш най-големия си враг. Враг? Какво искаш да кажеш? Аз нямам. Сама ще стигнеш до много. А сега време е за чая. Трябва да се сбогуваш с спомените за рая. Отговори ми на един въпрос. Какво не ти е наред? Незабавно отиваш на земята да живееш като човек. Не, само това не е. Аз мога да поправя грешката от последната си мисия. Пощади душа и я остави да се изплъзне. Пристъпи законите и опозори ада. Дай ми още един шанс. Прогонвам те от тук! Но повече няма да стъпиш и в рая, а на земята винаги ще си сам и неразбран. Демонската ти природа ще напомня за себе си, но винаги ще се сблъскваш с най-голямата си слабост. Какво намекваш? Колко време трябва да стоя там? От теб зависи. А сега изчезвай, докато не съм се ядосала наистина.
преди изгрев слънце, занеси всички ръкописи в станоприемницата на главния площад. Оттам ще ги дадат на когото трябва. Колко още ще продължава това? Докато нейно величество принцесата нареди. Кралството едва оцеля след последното нападение. Загубихме най-добрите си войни. Хазната е почти празна. Не виждаш ли, че само този брак е спасението? Няма да се омъжа за сина на най-големия враг на баща ми. Това е предателство. А не е ли предателство дъщерята на един от най-великите владетели на Ериомс да обикаля наляво-надясно сред народа, разпространявайки опасни идеи? Когато седна на трона, много неща ще се променят. Идеалистите и мечтателите нямат място на трона. Но ако се омъжиш за принца на съседното кралство, ще скрепим мира и може би... Много неща в кралството трябва да се променят. Нови закони, нови разбирания, нови... Вихра! Мери си думите! Само ако можеше да те чуе баща ти. Ваше Величество, не бива да спирате принцесата да вярва в приказните си идеи. Имах ново видение. Интересно. Разкажи ми повече. Пак си пил от отпадъци срещу безсъние, нали? Кошмарите също спряха. А ти продължаваш ли с разпространението на идеята? Трябва да бъдеш по-внимателна. Спокойно, знам какво правя. Някога тази гора ще е част от кралството и... Ако ви обявят война, и горските същества ще бъдат принудени да се бият. Защо им е да водят чужди битки и да са част от кралството? Като могат да живеят свободно, както до сега. Идеята е войните да спрат и кралството да даде своя пример, както и на... Остави. Трябва да пренапиша 30-40 ръкописа и да ги раздам на горските същества. Ти, мене, като какво ме определяш? Човек или горско създание? Ти си специфичен случай. Това като комплимент трябва да го приема. Разбира се, ти си най-добрият ми приятел. Горда съм, че познавам такъв добър магиосник, като теб.
До вечера ще водя самодивското хоро. Нека дойде и Лар. Преди зале слънце, занеси му този хляб с билки. Ще помоля някой от елфите. Кога ще говорим сериозно с него? Нужен ни е. С теб сме пазители на гората от векове. Не ни е нужен трети. Но принцесата би могла да помогне, ако приемем идеята й. Изключено! Тя не е алчна и жестока. Изглежда, иска да управлява различно. Отказвам. Магията на Лар е онова, което ни трябва. Само тя може да ни помогне, ако ни нападнат съществата от Тъмната гора. Принцесата не е обикновен човек. Имах видения наскоро. Разбрах много неща. Не ме заблуждавай. Той идва от ужасяващо място. Жал ми е за него. Моето семейство го взе като бебе и го отгледахме. Какви ги говориш? Нищо не знаеш. Изслушай ме. Спри да го пазиш толкова вече. Не е дете. Рано или късно и той трябва да премине през изпитанията, през които минахме и ние. Пазителката на гората ти изпраща хляб с билки. До вечера ще дойдеш ли да гледаш хорото ми? Ще дойда. Поканих и Вихра. Всички я познаваме от години. Тя не е типичната кралска дъщеря. Не вярвам, тя е човек, а хората рано или късно извършват злини. Не започва отново. Тя иска да управлява много по-различно от предците си. Като неин приятел я подкрепям, защото има чисти намерения. Нейните предци избиваха моите. Мислиха ни за чудовища, но всъщност те са такива. Лар, знаеш, че те приемам като по-малък брат. Моля те, внимавай с това момиче. Не започва отново. Тя не е такава. Тя е честна, смела, благородна и... Жалко за знанията и мъдростта ти. Сякаш те омагьосала, но не, всъщност е по-лош. Ние сме приятели. Това е всичко. Приятели. Знаете, че от доста години идвам редовно в гората. Моята Леля, сестрата на баща ми, покойният крал, иска да управлявам според неговата воля и тази на предците. Но аз избрах да вървя по различен път. Ще седа на трона с намерението да сбъдне една красива мечта, която да направи всички ни щастливи. Тази мечта се нарича Идеалното кралство. Ще обединя гората с моите земи и хора и горски същества. Ще живеят в мир, равенство и спокойствие. Знам какво са сторили много от моите предци. Избивали са вашите или са ги поробвали. Но аз не целя това и не искам в кралството да има насилие, войни и мъки. Искам идеята за идеалното кралство да стигне и до съседни кралства и до далечните. Хората с магически способности са рядкост и от векове са мразени и преследвани. Сред вас има такъв човек, а именно това е най-добрият ми приятел и аз знам, че не би наранил никого. Заедно с общи усилия можем да създадем идеалното кралство, като оставим на наследниците ни един по-добър свят. Няма да те нараня, Анджела. Дойдох да те предупредя, че най-добрият ти приятел е в опасност. Коя сте вие? Защо ме наричате Анжела? Леля ти е коварна жена, която отдавна иска трона ти, но ти го знаеш, нали? С измами и хитрост тя откри кой е най-добрият ти приятел. И в момента е изпратил стражите да претърсват гората. Отдавна в кралството се носи слух, че
В гората живее чародей. И за да го спасиш, ти трябва да станеш предател в неговите очи. Не за ден, не за два. Не за месец, за векове напред. Но как? Трябва да седна на трона. Обещах идеалното кралство. Дадох дума. Разбираш ли? Ти са наблизо, побързай. Решението е твое. Живота на момчето е в опасност. Задръж перото. Надявам се някой ден да ме разбереш. Вихра, мразя ти. Какво отново кроиш, момиченце? Информацията до гората в кралството ти е грешна. Там няма магиосници. Стражите ще претърсят внимателно. Не бой се. А сега върви да се преоблечеш с подобаващи одежди. Стой! Какво означава това? Защо тази магиосническа вещ е в теб? Мое. Правилно чу. Лъжеш. Но и на теб няма да ти се размине. Най-сетне. Най-сетне имам цялата власт. Вече никой няма да може да ме победи. Какво правиш? Надяли? Вихра, не бъди наивна. Всеки търси власт и сила. Баща ми ти вярваше, а ти при цялото време си искала това на трона. Не можеш да властваш по този начин. Не мога. Сега е мой ред. Да ти кажа, бъди разумна, Лело.
Спомних си всичко. От самото начало до сега. Странно. Аз също. Мислех, че повече никога няма се видим. Мразиш ли ме? Затова ли ме излага, че заминаваш? Векове наред, таях омразен навис към теб. Мислех те за предателка. Едва сега видях истината в съня си. Когато в този живот те срещнах, още не знаех коя си. Но щом разбрах, усетих, че е по-добре да се тръгна. Все пак ти си ангел, а аз... А ти? Ти си най-добре ми приятел. Взех магическите ти вещи, защото трябваше да те предпазя. От силата заключена в тях. Нека си обещаем нещо. Добре. От тук нататък, каквото и да се случи, да успеем да съхраним нашето приятелство.